Квас, уиски кос, яки мацки, уиска бос. 2, 3, шота брат, още по 2-3 и сме мак. Квас, уиски кос, яки мацки, уиска бос. Искаш гледка отгоре, ми гледай от тавана. Отгоре си доволен, бе, кажи на мама. Горе си брендал, ма горе е студено и нема те взема тук на върха. Ало дамите, къде сме, дайте ми го секси. Всичко живо върху пара се премести. Утре ще ви черпа нещо котелче. Искали са те хотелче. Поръчки правя, по вършките доставя. И после знае, кое ще те накара да крещиш. Поръчки правя, по вършките доставя. Ой, гледаш, брат, да, с нощи сме пили. 2, 3, шота брат, още по 2-3 и сме мак. Як, квас, уиски кос, яки мацки, уиска бос. 2, 3, шота брат, още по 2-3 и сме мак. Як, квас, уиски кос, яки мацки, уиска бос. Първото число е първи член. А1. А2. А4. Така нататък. Как съм е направила съвета на Wi-Fi? Така, браво. Сега, за да получим този член от тези, трябва да го съберем с плюс още по 2-3 разкопейки раз уиски кос, яки мацки, уиска бос. Шота брат, още по 2-3 така. и сме мак. Сега, Уиски в кос, общия яки мацки, уиска бос. е равно. Числото D е равно на Боже мой, Боже А, мой, Боже мой. Alpha Music. Боже мой, това моят мъж ли е? Десита. това е едно хора. Боже мой, любов заведнъж ли е? Той е само Да мой. милям пред. Нула за общия член. N на първото едно.